Тъй, пичуи, здравейте бе! Сега ще правим експеримента, който толкова много го говорят от минус към минус, от плюс към плюс. Тази батерия е отшла по дяволите. Значи всичките елементи имат ток, но един е толкова нисък, че чак баланс с кабелите не иска да го фанат, и затова сега ще пробваме с вас да видим какво ще направим. Само секунда да се приготвя и кабелите, защото гледайте за какво става дума. Само секунда ми дайте. Така, знаем къде е минуса. Аз за нарочно си ги отварям, защото мога да си ги защипя. Нали? Да, ама ти ето, за клипа. Аз мой ли не мой? Ей, тъй да те направя. Тъй. Аз ще ми минуса. И фащаме един плюс. И гледаме какво ще стане. Ще гърми ли? Няма ли да гърми? Така. Знаете къде е плюса на другата батерия. Фащате не повече от 15 секунди. Максимум 20 секунди. Пък в моят случай може да е за 5 секунди, както се казва. Просто да вкараме някакъв ток. Така. Гледаме сега. Пипаме кабелите, между другото. Проверяваме кабелите, ето почна да топлят. Проверяваме кабелите. Да видим, защото наистина топлят. В момента пипам кабелите и двата са топли. Така, в този случай, да, тук сточихме батерията. Така, спирам, защото почна да парят. Така. Така. Почна да парят кабелите, между другото. Не за друго, ми по-тънки са. Сега ще кажат, аз съм го правил с 15 минути. Ами 15 минути или ще стане на 5-та секунда, 10-та секунда, просто трябва да прехвърлим някакъв ток. Сега обаче, как да направим така? Те ще направим. Ей така. Виждате ли сега? Виждате. 13 цяло. Слабичко е още. Не знам дали ще се получи. Така, 3,4. Тръгваме наред. 3,27. Трябва ми да е над 1. Да. Дигнало се е, между другото. И виждате ли? Ето, този е проблемния. Добре. Единият вариант е да тествам пак. Ще тествам още ни 5-10 секунди. Да дигнем това единичката поне. Защото като сложа балансните кабели, не тръгва, защото е под единичка. Трябва ми единичка. Затова, че след секунди се връщам и пак ще ви пусна да видим какво става. Така. В този случай експериментът е неуспешен. Вижте сега как пада волтажа от само себе си. Не. Да, пада. Пада, беше на двойка, на 2 волта и си пада постепенно. Това единствения вариант е елемента да вече да ни поддържа тока. В този случай няма какво да направя, освен да сменя всичките елементи. Да, пада. Ето виждате, вие го виждате. Байпаса помогна, но в случая това е другата батерия. Исках само да видя колко съм е смъкнал ние. 7,4. Тя малко се е разбалансирала, даже 8, да. Тя си е моята лично тази за байпаса. Виждате, и това уврежда пък другата батерия, защото вие директно и дърпате тока и няма как толкова бързо да балансира всичките елементи. Показва, че е пълна, нали? Но все пак. Така. Ами какво правим? В този случай само секунда да нагласим камери-мамери. Ако мога да се справя ли? Така. В този случай сменим елементи на ето този звяр. Така, тя е била наводняна. Ето виждате последния елемент, даже е мокър. Ръждясъл. Виждате ли? Ето това може да стане белни, като викат хората. Проблема е тук, в този елемент. Сега ще ми кажат, защо не сменя само един елемент.
как да сменя само един елемент при условие, че един ще стане чисто ной, а другите на заря какво става? Те ще се дърпат ток от там и ще стане мазъл. Да, иска да ви покажа този елемент, но явно няма да стане. Те като цяло тази батерия е била наводнена. Сега ще звъна на приятелчето да видим какво ще правим с тази батерия, дали ще я съживяваме или я фърля за влука. Така, ами това ще е, пичови. Надявам се да ви хареса. Правя го така, защото много хора казват плюс с плюс, минус с минус. Експеримента е неуспешен, при условие, че този елемент не държи ток. Виждате, видяхте на клипа как взе да пада самичък тока, без никаква консумация, това означава, че елемента вече е за фърляне. Така, и ще да е добре да ви покажа обратния резултат, нали? Аз съм го правил за мен си. Елементи просто влизат ток в тях, включвам ги на баланс машинката и тя си играе с елементи и ги балансира до еднакъв волтаж, после го слагам на заряд, няма никакъв проблем. Добре, това ще е от този клип. Дано да ви хареса и ударите едно палче и до скоро. Чао, чао!